Минаваме към темата Левски, който пореден мач не успя да спечели. Честно казано, за мен беше много учудващо това нещо, след като успяха да отстранят Лудогорец за купата. Обаче, позволете ми да си кажа мнението, Левски игра супер невзрачно в този мач с Ботев Враца. Някои обвиняват умората. Вие съгласни ли сте с това? Не, аз категорично. Аз съм съгласен. Ти съгласен? Еми, ви сега, аз да ти призная, на 10-та минута на мача вчера бях готов да се заложи, че Левски не го спечели. Те просто, Томе, тук става дума и за психологическо, и за физическо изпразване тотално след този матч. Така аз поне си, същите футболисти на практика играха с Лудогорец. За мен отбор с претенсите на Левски не може да има оправдание, значи, оборът. Прав си, Боря, да. Вярвам, че има разлика в дните, ама и Ботев игра за емоционален матч за купата. Е, ма два дена по-рано. Еми да, ама... Сега колко да е бил... До последната минута беше равен на армията. Аз не казвам, че само това е причината. Левски няма игрови облик. В момента Левски след халфвата линия напред е нищо, катастрофа. Няма. Аз нямам обяснение, нали, защо все пак през есента ние пак ги ковехме тогава. Но през есента имаше във всеки един матч имаше по 5-6 хубави атаки и вкараха се голове. Сега нещо напред няма кой да измисли. Моля да те подсета нещо. В друга телевизия бяхме миналата пролет, когато заговори, че Хубчич става треньор на Левски, после го слушах официално. Да. Първо беше слух, после се потвърди. Ние тогава с теб двамата, по време, ако греша, предвидихме, че Левски ще играе горе-долу това, което играе, за добро или лошо. Факт. Ако Петър Хубчич става треньор, защото това е неговото треньорско верю. Не всеки треньор си върви с една схема с разбирания. Диего Симеоне, ако стане треньор на Севиля, утре ще предположим, че горе-долу ще излезе, както излезе Атлетико Мадрид. Ама аз съм по-съгласен с Борето, че през есента Левски играеше някакси по-разнообразен в атака футбол. Не е така. Малко по-продуктивен. Сега има някакво страхо. Да има, не е това, бе, не е само изработат. Той има зацикляне в самата игра, разбираш ли? След всеки мач правя влог и горе-долу усещам, че забелязваме едно и също едно абсолютна безидейност. Как да се разиграва топката, за да се напада разнообразно? Да, Левски е вкарал. Колкото и да е куриозно, от всичките си мачове, дето изигра от началото на сезона, направи най-ново положение с Лудогорец. Куриозно, защото все пак те са най-добри отбор. С ЦСКА София имаше две положения и половина, с Черно море два гола и още две мелета. С Славия нищо. С Черно море два гола след... Лудогорец игра на открито срещу Левски. Черно море два гола след... Така е, ама пак създадаха. Черновратара, Враца си играха открито, бе. Враца играха много хубаво вчера. Враца играха добре, бе. Бълва си Враца. Но въобще не са играли в защита или да бават. За мен продължава всеки матч на Левски да е 1-2 Левски вкара гол на Царско село в 91-та минута. Сега, окей. Беше 0-0. Миката и сента по-различно. Какво беше по-различно от матча Левски и Царско село? Добре, не е така сега. Не си съвсем прав. Значи първо матча с ЦСКА София, първото по време. Ботев май или с Черно? Ботев 3. Черно море направиха 3 гола за 25 минути им вкараха. Тук в София те са ни тежък отбор. Остави го това. Играеха по-добре тогава някакси. Не казвам, че са играли блестящо. Ние тогава казахме, че Левски няма един цял 90 минути изигран матч. Смисъл така, както си го представяме ние. Сега обаче въпросът е друг. Аз не знам, не мога да им влеза в главите и не знам там за какво точно мислят. Окей, беше минато много важно стъпало. Ясно е, че то беше ясно много отдавна, че за шампионска титул дума не мога да стара. Второто място, мене ме интересува точно толкова, колкото и тебе. Предполагам, че и вас. Въпрос е как да се направи така, че отбора да се мобилизира, да играе силно или да се опитва да играе силно в първенството, за да поддържа някаква форма, която ще му трябва за тези мачове, които са останали да се изиграят за купата. Защото ако играят така, Левски няма шанс. Не, доброто, че тази игра, която Хубчев учи отбора, помага за купата или не случайно Хубчев си има слабата на турнирен треньор. Не случайно и на баражите за национален отбор ще играем с успеха на Хубчев от национален отбор. Така че добрата новина, ако има добра новина в тази вяла игра, е, че в турнирни мачове малко покрит от късмет, отбор играеш така, може да се пробута. С Лудогорец беше много покрит. Използвам да се пробута термин. За противника ти изпусне дуспа в 90-та минута е много. И добре, сега какво? Не, казвам, че Левски не е излязъл с Лудогорец. Ами късмет, разбира се, като ни ти вкарат. А късмет ли е да ти вкарат 90-та минута? Не, имам преди, че не е. Ето сега и два мача. Ето да кажа нещо друго. Някой път късмета все пак те покрива. Защото Левски благодарение на луд антикъсмет. Да. Ти знаеш колко неща загуби. Последните години. Ама на лут антикъс. Даже най-последното беше ето във Варна. Това какво е? Да. Това какво е? Вкарваш в 93-та минута и ти вкарват се 3 секунди. Същото е да ти кажа, сега, че вкарването на Варна, какво бяха много мачовски за работа. Не бе говори, че късмет. Ама водиш тогава и губиш за 3 секунди. Едното го броиш за късмета, другото не. Другото за майсторството. Казвам, че е късмет, бе. Ти слушаш и какво говори. Другото е антикъсмет.